Представата за неосъществено. Кажете нещо. Представата за неосъществено. Его, да ни трогате. Да ни трогате. Да ни трогате. И Данчето. Кръвта и разочарованието и празнота. Кръвта и разочарованието. Пишеш ти хора. Кръвта и разочарованието. Иван, двете Иван, след да ви готвате, поне ако беше всеки да скочи за обяд, това и сега става. Сега ще снимам всички от класа. Защото приятно няма вече, но това ще да време. Но ни кажете нещо за пред камерата. Казвате и вие, срамежливи сте, ясно. Гери, покажи стиците. Ще ми щупиш телефон. Аре, Иляна, ти, че са по-големи. Де си вие? Някой не иска да си покаже, че аз си покажа моите. И отново дай ми трогата. Отново дай ми трогата. Страданието и самотата. Дадете на Дани трогата чорбата. На Дани трогата чорбата. Чакай. Имайте тебе малко. Ето. Ето ми и мене. Много ми е голям. Де си да знаеш, много ми е голям. Ей, момичета. Ще спи с тебе ли? Ей,